Благодарим на Бога, че можем отново да бъдем заедно и да споделяме най-великата истина за нашия живот, а именно спасението на нашите безсмъртни души. Тази думичка спасение е централната тема на цялото Божие Слово. Няма друга тема. Това е, ако мога да кажа, от трета глава на Битие до последното, което ние четем в Откровението на Йоанна. Това е милостта на Бога към всеки един от нас. Ако вие се спомните какво казва Словото Божие само в първите две глави на Евангелието на Лука, ще видите, че всеки, който беше изпълнен със Святия Дух, като започнем от Елисавета, след това минем към Мария, майката на Исус, след това минем на Симеон, ще видим, че пълнотата на Святия Дух, целта на Святия Дух, целта на Божието Писание е как да ни посочи пътя на спасението. И ако някой от вас иска да попълни своето знание за този път на спасението, може да прослуша последната проповед, която беше тук, и ще видите повече неща, отколкото човек може сам да си съчини. А именно спасението на нашите безсмъртни души, прощението на греховете ни и идването на Исуса Христа в нашето сърце. Мили брати и сестри, днеска ще говоря, Святия Дух иска да ни наблегне на нещо, което става след спасението. Защото някои хора, не някои, а повечето от християните благодарят на Бога за това, което е сторил на кръста и ме простил греховете, а след това не внимават на основната истина на нашия християнски живот, а именно изработването на нашето спасение, което ни осигурява вечността. Ако ние погледнем, мили брати и сестри, на думата спасение в Новия Завет, ние ще видим, че първият момент, в който Бог ни запознава с спасението, това е жертвата на Господа Исуса Христа на кръста, където Той умира вместо нас, за да изпълни Бог тази своя истина, а именно заплатата на греха е смърт. И там всеки един от нас е поканен да получи прощение на греховете си. Не просто да вярва, че Бог ще му прости, а да преживее реално срещата си с Исуса на кръста, където да види сам и да преживее как Исус умира вместо мен и вместо теб. Тогава става най-голямото чудо на земята, а именно преминаването от смърт в живот, от тъмнина в светлина, от царството на лукавие в царството на Божият възлюблен син. Така че това е първият момент, в който един човек може да преживее същността на ново рождението. И тогава обаче това място на кръста започва, след прощението на греховете, започва спасителното живеене с Христа. И затова апостол Павел в Ефесяните казва: чрез вяра да се всели Христос във вашите сърца. Това е, мили брати и сестри, началото на нашия живот като спасени хора.
Обаче апостол Павел продължава по-нататък и казва, да, вие имате спасение. Всеки знае тук, който е, че спасението е по благодат, не чрез дела. Това е дар от Бога. Всеки го знае това. Обаче апостол Павел, живеейки сред хората, които са вече новородени, вижда, че нещо не са достатъчно бодри и разумни във вярата си, уповавайки на това, което е станало някога под кръста, а сега не продължава този живот. И затова той казва на филипяните: изработвайте спасението си със страх и трепет. Тоест, не можете да мислите, че само с прошката се влиза в небето. Има живот на преобразяване по образа на Христа. Така че нашата цел от дена на спасението ни до дена на преминаването ни от тая земя, този период апостол Павел казва, ние да внимаваме да не загубим спасението си. Тоест, да мислим, че сме спасени, а не живеем с Христа. Защото основата на новорождението е Христос да влезе и да живее вместо нас в нашето плътско естество. И така, мили брати и сестри, третия момент на спасението, за което ни говори Словото Божие, това е края на нашия живот. И вие си спомните, че Исус каза, който устои до край. Не който е имал нормално новорождение и който е имал много победи в живота си и много пъти Бог го е благославил. Не той, а този, който до последния момент пази тайната на своето новорождение, което Христос вътре в мене. И така, мили брати и сестри, ако още един стих прочетем от апостол Петър второто му послание, първата глава, той казва: вие, които с Божията сила сте вардени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последно време. Апостол Петър вярваше, че Исус ще дойде втори път да вземе невястата си. Затова той си служи с тези думи, че ние сега сме вардени, ако сме скрити в Христа, чрез вяра за спасение, готово да се открие в последно време. Тоест, ако Исус дойде в това време, ние трябва да знаем, че Той ще вземе само тези, в които Той живее. Искам отново да повторя, мили брати и сестри. Не мислете за вашите добри дела. Не мислете за всичките благословения, които сте получили досега по милост от Бога. Не мислете за това. Мислете, че тайната на спасението е Христос вътре в мене. И затова Той казва, спасението е готово да се открие в последно време. Обаче на кои? На кои? Той продължава и казва, като очаквате и ожидате дохождането на Исуса Христа. Разбирате ли какво значи да си спасен? Да си спасен, това означава непрекъснато да мислиш за небето и да живееш с този, който е началника на живота. Тук не става въпрос ни за дела, ни за успехи, ни за благословения, ни за здраве, ни за болест, за нищо не става въпрос. Става въпрос това, което апостол Павел смело пита. И той смело пита за тайната на спасението, а именно, не познавате ли дали Христос живее вътре във вас? Тук не става въпрос за вяра. Става въпрос за реалност. За реалност на общение с живия Христос. И така, мили брати и сестри, ние разбираме, че
Думата спасение в Словото Божие е употребена в три момента. Първият момент е под кръста, когато ние получаваме прощение на греховете си и Христос влиза да живее вместо нас. Тогава ние сме спасени от греха, защото Той живее вместо нас и ние се пазим и побеждаваме греха с Него. На второ място, този целият период е период на изработване на спасението, за да стигнем до мярката и ръста на Христовата пълнота. Или както апостолът казва също така, да достигнем оная святост, която, без която никой не може да види лицето на Бога. И третият смисъл на спасение е денът, който Бог, Исус Христос, който е живял досега в нас, ще ни вземе и ще ни преобрази във вечната си слава. Тогава вече ние ще бъдем отделени от всичко на земята и ще станем реални, вечни Божии деца. Вярвам, че ви стана ясно думата спасение. Спасение под кръста, ако го нямаш, нищо не можеш да изработваш. Защото Исус не е влязал в сърцето ти, след като ти е очистил от греховете. Борбата, която ние водим цял живот, да станем все по-святи и по-святи. Защото изрично и старозаветните, и новозаветните писатели казват, че бъдете святи, както вашият небесен Отец е свят. И така, мили брати и сестри, тайната, която Исус ни предлага, е да живеем с Него. И в 15 глава на Йоанна Той каза: аз във вас и вие в мене, защото не можете без мене, да отделени от мене, не можете да сторите нищо. Ние имаме всички естествени способности и зато и си мислим, че всичко можем. Обаче, когато Исус казва: не можете да сторите нищо, означава нищо, което е валидно за твоето освещение и за твоята готовност за вечността. Всички останали професии тук на земята може да ги употребяваме. Обаче, когато искаме да достигнем мярката и ръста на Христовата пълнота, ние не можем без Него, защото ние не знаем какво означава Христовата пълнота, ако Той не живее в нас. И когато апостол Павел пише в Коринтяните 1 глава за тази истина, която искам да остане в нас тази сутрин, истината за спасението, апостол Павел каза: а от Него, става въпрос за Бог Отец, а от Него сте вие в Христа Исуса, който стана за нас мъдрост от Бога и правда и освещение и изкупление. Тоест, нищо не можем без Христа в нас. Нищо не можем. Той е всичко. И когато ние говорим за изработване на спасението, това не означава, че аз ще правя понеделник това, вторник това, сряда това, събота това, неделя това и ще бъда спасен. Нищо не може да правим, за да се спасим, освен да растем в Неговото познание, в Неговия характер и да достигнем Неговата святост, без която Той няма да ни вземе в небето. И така, мили брати и сестри, каква е темата, кое е заключението в нас? Христос в мене ме прави спасен. Христос в мене ме прави спасен всеки момент. И тази сутрин искам съвсем накратко да отговорим на един въпрос, който малцина християни се задават, а именно: спасен ли съм днес? Искам да повторя, защото ако вие не запомните тази
истина, която Святия Дух ни предлага тази сутрин, вашето идване тук ще бъде само за осъждение. Ще си прекарате едно приятно време с брати и сестри, ще чуете нещо, което знаете или не знаете, и накрая на краищата, ако днеска е последният ви ден, или моят последен ден, ако ти не можеш да си отговориш на въпроса, спасен ли съм днес, всичкият ви живот до тук е нищо. Нищо. Абсолютно нищо. Ако не си сигурен, че днес си спасен. Зная, че този въпрос е много труден, обаче ако ние не го решаваме всеки ден, вечността е безкрайна. Безкрайна! Или безкрайно в ада, или безкрайно в любовта на Бога. Затова този въпрос, който ние се задаваме, не може да се изчерпи с 30 минути. Не може. Ние ще продължаваме да говорим по този въпрос. А вие още повече. Не заспивайте. Не заспивайте. Без да сте сигурни, че днес си спасен. И аз искам да разгледам някои въпроси, което не разкрива тайната на спасението. Мили брати и сестри, кое е онова, когато се питаме дали днеска съм спасен, ние трябва да разгледаме въпроса, кое е онова, което ме отделя от Христа? Кое е онова, което ми препятствува Исус да живее във всеки миг в моето сърце? Кое е онова, което ми пречи да общувам с Него, така че аз всъщност да загубвам спасението си и сигурността си за вечният живот? Един от най-често срещащите се случаи, за които Исус ни говори, това е, мили брати и сестри, онова, което е описано в 6 глава на Матея, а именно Господната молитва. В тази Господна молитва едно от най-важните неща, които там Исус ни казва, е: и прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. И тук въпросът остава като нещо невероятно за целият ни живот. Наистина ли можем и винаги сме прощавали на всеки един, който ни е наскърбил? Скоро слушах за един от много известните английски писатели, на който се казва, че той е бил толкова систематично изучаващ Словото Божие, обаче си е сложил за предмет всяка сутрин на закуска да произнася Господната молитва. Разбира се, заедно с жена си. Изведнъж, когато стига до тези думи и ги казва, спира, става и отива в другата стая да се моли. Жена му идва при него и казва: какво стана? Защо спря молитвата? И той казва: защото аз разбрах, че не съм простил на всички, които се ме наскърбявали. И казването на Господната молитва е лицемерно казване. И тогава той се покайва за това. Мили брати и сестри, Исус не само научи, каза как да се молим, но той каза заключението си от цялата същност на молитвата. Кое беше неговото заключение? Ако вие не простите на вашите
неприятели или на другите човеци, няма да конкретизирам сега, то и вашият небесен Отец няма да ви прости. Но ако простите, той небесният ви Отец ще ви прости. Мили брати и сестри, аз вярвам, че сте чели за прошката и въпреки всичко това, мнозина от нас не са победители предварително. Някой ще каже, как така предварително? Мили брати и сестри, аз съм решил в живота си много години преди днеска или утре да говоря за прощението. Аз съм решил в живота си в мига. Разбирате какво значи в мига? В мига, в който думите на оскърбителя достигнат до ушите ми или до очите ми, аз произнасям думите с цялата си сериозност. Аз съм опростил всичко предварително. Или аз съм простил на всички човеци всичко, което те биха сторили за мен през този живот. Разбирате ли ми какво значи Христос вътре в мен? Защото Христос е простил на всичките ни грехове, на всичките човеци, прошката е готова, само човек да я вземе. Аз нямам борба да прощавам на някого. Аз не оставям и Христос не иска да оставим 2 секунди, в които дяволът да ти каже, ти си прав, той е крив, ти не заслужаваш това. Та-та-та-та-та-та-та-та. Всеки от вас е изпитал борбите с цели нощи да си приказва с някой и да му доказва, че той е правият. Това е ненужна борба и никой не е победил в тази борба. Всеки е изкарал себе си прав. Затова, ако вие внимавате на това, да простите предварително, както Христос е простил на нас. Христос ни е простил всичките грехове до края на живота ни, без да мисли. Той вече ги е платил. И затова ви моля, мили брати и сестри, когато говорим за прошката, прошката не е наша, за да я прощаваме и да се борим. Ама той беше прав или той не беше прав. Ако влезете в тая борба, дяволът ще излезе победител. Никой от нас няма да излезе победител. Той ще излезе победител и ти ще си загубил годините си. Знаете ли, че има хора, които с десетки години не си прощават? Има и християни, които не могат да простят. Защо, мили брати и сестри? Защо, мили брати и сестри, не можем да прощаваме? Защо? Аз искам да ви кажа защо. На първо място, мили брати и сестри, в мига, в който ние сме наскърбени, нашето аз е толкова себеправедно, че то не може да прости. Нашето аз, което ние считаме, че сме по-прави от другия. На второ място, това показва, че нашето аз не е било разпнато на кръста заедно с Христа. Затова вие сте чули и ще продължавате да слушате много проповеди за покаянието. Тоест, разпъването на нашето аз на кръста. Всякога вашият пастир говори за покаяние. Тоест, за виждане на това, което е станало на кръста. Но на кръста има съразпятие. Съразпятие. Четете 6 глава на Римляните. Внимавайте. Вижте, че всички ние трябва да видим себе си съразпнати с Христа, за да може да стане другото, което е то. Съвъзкресени с Христа.
за да може Христос да живее в нас. Така че ти не можеш да простиш, защото не си се съразпнал с Христа за твоето аз. Ти си винаги праведен и винаги прав. И зато и не можеш да простиш. На трето място, защо не можеш да простиш? Защото Исус постави едно условие да го следваме. И кое е то? Да намразиш собствения си живот. Ако твоето аз е толкова голямо, единственото нещо, за да го умъртвим, е да го намразим и неговите прояви. И както Исус продължава и казва, който не се отрече от себе си. Ти не можеш да простиш никога, ако не си се отрекал от себе си. Ако за теб това, което е на земята, няма никакво значение. Има значение само Христос, който живее вътре в тебе. Мили брати и сестри, и на последно, не на последно място, защото нямаме време да разглеждаме цялата тема. Другата причина, поради която ти не можеш да простиш, и то с години, е, че ти си забравил всичко, което Бог ти е простил на кръста. Ако ти си плакал денем и нощем и си виждал Исус умираш вместо тебе и си видял как Бог ти е простил всичко и те е направил нов човек, ако ти това си го преживял истински на кръста, сега няма да мислиш дали да му простя или не. Няма да мислиш въобще. Ще кажеш, Господи, това е една думичка. И кой съм аз, че да... Кой съм аз? Кой съм аз, че да загубя твоето присъствие и твоята любов заради една дума на човека? Един от много сериозните случаи в живота на Давид беше, когато той бягаше от сина си Авесалом и там го срещна един човек на име Семей и той започна да го проклина. И веднага неговите военачалници казаха, нека да отидем и да му вземем главата. Той каза, не. Ако Бог му е позволил да ме хули, нека да ме хули. Мили брати и сестри, нашето общение с Бога не зависи от никоя хвала и от никоя обида. Ние губим чудото на Божието присъствие заради това, че нашето аз някой му е хвърлил пепел. Какво е нашето аз? Нищо. Нищо. Ако вие влезете в живота на Давид, ще видите, че той, който беше истинският помазаник и Бог му показваше непрекъснато неговото присъствие, когато Давид беше достатъчно любящ, за да отреже само мантията на Саул. Вижте, тук не става въпрос за приказки. Тук става въпрос за години, години мизерно гонение и сега Бог ти е докарал врага пред тебе и ти му отрязваш мантията. Това е повече от простителност. Невероятна. Не думи. Невероятна. И след това другото, което е невероятното. Против кого си излязал ти, Господарю мой? Против една бълха. Мили брати и сестри, каквито и да те наричат, каквото и да се наричаш, ти заради една бълха, която сме ние, дори пророк Исаия казва, народите се като нищо пред тебе. Вие сте повече от по-малко от нищо, казвам. Ние сме по-малко от нищо.
Апостол Петър казва, вие сте като пара. Днеска се явява, утре няма. Това е нашия живот. Има ли някой от вас, който да не е ходил на гробище? Има ли някой от вас, който да не е погребал някой? До вчера беше жив. Днеска го няма. И за жалост, много от тези, които умират в църква, ги провъзгласяваме за светии и казваме, той си отиде и отиде при Бога. Не смея да кажа за всеки един. Не смея. Аз трябва да съм видял неговия живот, неговото смирение, неговото посвещение, изработването на спасението с страх и трепет. И тогава и съм видял, че Исус е всеки момент в него. Тогава мога да кажа, че той отиде при Бога. И зато и проверката, която Бог ни предлага днес е, спасен ли си днес? Тоест, готов ли си днес да срещнеш Исус? Или в най-лошия случай, готов ли си днеска да умреш? Готов ли си днеска да умреш? Иначе, мили брати и сестри, ние не можем да бъдем сигурни в нашето спасение, ако не можем да отговорим на въпроса, който апостол Павел непрекъснато задава, а именно, не познавате ли дали Христос живее във вас? Ние сме Негова годиница. Не може да не знаем как се отнасяме със своя годиник. Не може, мили брати, не може една съпруга или един съпруг да не вижда ясно сърцето на другият как е спрямо него. Много пъти съм задавал този въпрос на семейните хора. Представи си, че съпругът ти или съпругата ти каже, да знаеш, че ние сме женени. Ето го документа за сключен брак. Ако ти по цял ден показваш само това или го закачиш там на стената, ще направи ли живота ви щастлив? Няма. Ако ти си мислиш, че само си простен грешник, а не мислиш как от сутрин до вечер да живееш с твоя спасител, ти си най-големият, извинявайте за израза, глупак. Защото не знаеш какво ти дава и кой е този, който е умрял за тебе. Затова именно Исус каза в 18 глава на Матея, случая с слугата, който дължеше на господара си 10 000 таланта. И господарът му ги прости. И той излезна оттам и видя своя колега, който му дължеше само някакви пенязи. И го душеше. И всички се погносиха на това. Ти и аз приличаме на този слуга, на когото са простени хилядите грехове даром и ни е даден вечен живот даром. И ние се обръщаме към някой съсед или съседка или роднина или приятел и казваме, не мога да ти простя, защото ти ми каза тези три обидни думи. И ти загубваш вечността. Защо обаче? Защо я загубваш? Господаря каза, аз ти простих всичко това. Не трябваше ли ти да се смилиш, както аз се смилих? Другият човек, който те обижда, е равен на тебе и на мене, достоен да има вечен живот. Когато ти не му прощаваш, ти заминаваш за ада и той заминава за ада. Ако ти имаш реална връзка с Бога и го виждаш, че този човек е в ада и говори под влиянието на Сатана,
ти ще се смилиш над него и ще кажеш: Господи, прости му, прости му, прости му, защото той не знае какво прави. Това са думите на Исус към целия свят. Отче, прости им, защото не знаят какво прави. И ако Исус е в нас, първата ни реакция към този, който ни оскърбява, ще бъде: Отче, прости му, защото той не знае какво говори. Той говори лъжа или така нататък и така нататък. И затова Исус завършва с думите си: ако не простите от сърце всеки на брата си. И така, мили брати и сестри, аз ви моля, моля ви да не забравите този въпрос, който Святия Дух ви предлага тази сутрин. Това е въпрос не на проповед, не на неделна служба. Това е въпрос на безкрайната вечност. От тук ти излизаш или с решението да си останеш такъв и да влезеш директно в ада, т.е. ти си вече директно в ада, защото който не прощава, за него няма прошка. Ако ти не приемеш истината на Словото Божие за абсолютна истина, тук няма начин, който и да е теолог, да ви каже: тук неправилно може да се разбере това написаното. Няма такова нещо. Христос в нас ли е или не е в нас? Това е въпросът. Познаваме ли го? Живеем ли с него? Вършим ли неговата воля? Аз искам да мина още на една, на един въпрос, който ни прави неспасени. Тоест, днес, ако дойде Христос, няма да сме спасени. Кое е това? Това е, мили брати и сестри, живот с познат грях. Ти и аз не можем да бъдем спасени днес, ако до този момент, 11 часа, ти живееш и си дошъл на църква с познат грях. Аз не мога да ти кажа кой ти е познатия грях. Само Святия Дух може да ти го разкрие. Само Той може да ти каже колко години или колко месеци ти е изобличавал за греха ти и ти никога не си давал внимание и си мислил, че ами, то не е голяма работа, то не е голяма работа, то не е голяма работа. Обаче, познатият грях е невероятно, невероятно, мили брати и сестри, престъпление или безразличие към това, че се наричам храм на Бога и че уж живее Христос в мене, но Той не може да живее, докато аз имам грях. Той стои отстрани и скърби и ни напомня, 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 както тази сутрин Той напомня: човече, човече, ти живееш в грях и не искаш да се покаеш. И това може да ти коства вечността, ако аз не съм достатъчно дълго търпелив. Познат грях. Толкова са много познатите грехове, че не зная колко време ще ни отнеме, за да ги наименуваме. Но ако вие прочетете Словото Божие, често пъти апостолите говорят за греховете на плътта, греховете на естествения човек. Много са. Аз не искам да ви ги повтарям. Защото колкото хора има в тази зала, толкова вида скрити грехове има. Никой няма, който да
каже, аз нямам, този момент нямам нито един грях. Може би има, извинявайте, думичката никой не е достатъчна, не е правилна. Защото Словото Божие каза за пророка, като плачеше и каза, единствено аз останах пророк Илия. Бог му каза, аз съм се запазил 7000, които не са преклонили глава пред Вала. Може би има някой между вас, който бди денем и нощем да няма един грях, който да го отлъчва от реалното присъствие на Исуса Христа. Така че, мили брати и сестри, аз не искам да си губя времето с това, което е очевидно и което вие знаете. Истинското покаяние скъсва с греха и то завинаги. Скоро една наша близка ни разказва за това, че вече 2 години работя с една жена. 2 години непрекъснато четени заедно на Словото Божие, непрекъснато разговори, непрекъснато молитви. И тази жена не може да достигне до истинското покаяние. Само се съгласява, както много пъти става с мнозина от нас. Обаче тази сестра знае какво значи истинското покаяние. Знае, че това е преобразяване на човека. И тогава казва, дойде момента, в който пак се събрахме да се молим. 2 часа тази душа плака от дъното на душата си, изповядвайки всичко, което е минало през живота й. 2 часа и накрая лицето й просветна. Обаче, аз искам да подчертая другото нещо, което. Когато се връща тя вкъщи, казва на мъжът, с който живее вече 10 години, обаче без брак. Това е така нареченият прият и познат незаконен живот. И това е първото нещо, което Бог изобличава. Че това е живот в греха. Реален живот в греха. И когато тя се връща вкъщи, казва на мъжа си. Тази вечер ти ще спиш на дивана. Той казва, ама защо? И тя му разказва за промяната, която Бог е направил в нея, как всичко сега в нея е ново, как тя се е покаяла, как всичко е станало ново и тя е сега повече от щастлива. И той е вижда какво сияние има в лицето й и в живота й. Той разбира, че нещо реално е станало с нея. И тогава понеже те са се обичали, не са живяли така просто, дай да си живеем и животица. Не. Тогава веднага приготвят документите за сключване на брак. Това означава, мили брати и сестри, именно това, което Исус каза, когато дойде Святия Дух, той ще обвини света за грях. Какво е Святия Дух? Истина и светлина. Ако Святия Дух ни покаже истината, че ние сме грешници и че ние наскърбяваме Бога, че Той не е храм наш. Тоест, ние не сме храм на Него. Така че, мили брати и сестри, въпросът за познатият грях е много сериозен въпрос. Много ви моля, не заспивайте. Не заспивайте, докато Святия Дух не ви накара да викате за милост. Окаян аз човек. Кой ще ме избави от тялото на тая смърт? На моя скрит грях, който аз обичам. Докато ние не намразим грехът със същността на Божията святост, ние не можем да бъдем освободени. А това означава, че ние не сме спасени. Щом ние не сме спасени днеска,
Ние не можем да гарантираме за утре. Затова Словото Божие казва, ако чуеш днес гласът му, не закоравявай сърцето си. Не закоравявай сърцето си. Но предай го на Господа и Господ ще го очисти и ще го спаси. Едно друго нещо, което забелязвам и привършвам. Срещнах се с един човек, който е голям бизнесмен. И понеже е много добър по сърце, е давал с десетки години работа на хората от църквата. Не става просто тук за казалнак, с друго място. И като отидахме на обяд един ден и се разговарям, и той казва, на компютъра си казва, имам голяма част от членовете на църквата, които ми дължат и не ми се обаждат дори кога ще ми върнат парите. Защото не само той ми е създавал работа за десетки години и ми е плащал много добри пари. Но след това те като го виждат, че той е много добър, ами дай ми толкова хиляди да си купя апартамент. Или дай ми толкова хиляди да направя ремонт. Или дай ми, искат му хиляди и след това с години не му се обаждат кога и как ще му ги връщат. Така че, защото връщането, мили брати и сестри, е план от Божието спасение. В Стария Завет, когато някой е взел нещо или дължи на някого нещо, Бог Отец каза, ще върнеш една пета от цената. Тоест, 20 на 100 повече трябва да върнеш от това, което ти си взимал и дължиш на някого. А в Новия Завет, един от най-невероятните случаи на спасение и е описано със случаят с Захей. Захей не се помоли Исусе, прости ми. Исус нищо не му каза, но той пристъпи към Исуса и каза, от сега нататък раздавам половината от имота си на сиромасти. И ако някак съм ограбил някого, връщам му четверократно, повече от 25%. И тогава Исус каза думите, днес стана спасение на този дом. Така че проверете, мили брати и сестри, проверете има ли някакви стотинки, които дължите на някой. Има ли нещо роднина, приятел, нещо с което сте имали разправи и вие сте постъпили нечестно и досега се стоите на своята правда и на с това, което мислиш, че е право. Няма начин да няма такива отношения. Такъв е живота, в който живеем. Но по-добре е да загубиш и да имаш вечността, отколкото да си взимал някакви стотинки и да се чувстваш за прав. Мили брати и сестри, вижте колко малко говорихме тази сутрин. Колко малко говорихме, само две неща, а именно простителността и живот в скритият грях. Аз ви моля, какъв е въпросът тази сутрин на Святия Дух? Спасен ли си днес? Ти не можеш да бъдеш спасен, ако не отговориш на тези два въпроса. Моята простителност като резултат на Исус вътре в мене и моята честност. Моята честност да кажа, че живея в скрит грях пред Бога. Нека Бог да ни благослови. Мили и святи баща, Моля те за стадото си, Господи. Моля те за душите, които мислят, че са спасени.
И тези, които са реално спасени, но не внимават на изкушенията на лукавия, не се отричат от себе си и се борят с всеки познат грях и са слаби. Докато не предадат целия си живот, не могат да бъдат победители. Затова те моля, Господи, молите да излееш дух на благодат и на моление, да смириш децата си и те да викат към Тебе, окаян аз човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт. И както Давид се моли, дай ми да чуя радост и веселие. Дай на всяка душа, която слуша тези думи, да достигне до точката на пълното покаяние и намразване на греха, за да произведеш в тях радост и веселие на пълното спасение. Молим това в името на Исуса. Амин.